съм Лили. Вече познавате буквите и можете да се ориентирате в писмената среда около вас. Пушенето забранено. Улица Миньорска. Учебен отдел. Зоомагазин. Трябва обаче да направим още няколко упражнения, свързани с особеностите на българската азбука. Днес ще обърнем специално внимание на онези букви в българската азбука, които е лесно да сбъркаме, поради това, че приличат изцяло на букви от латиницата. Обаче се четат различно. Ще видите и осмислите, кои са най-често срещаните грешки. Буквата В. Колко пъти сте я използвали, когато пишете, например, бил? И сега звукът Б е първият, който ви идва на ум. Но запомнете, тази буква се чете на български В. Повторете няколко пъти. Виена. Виена. Н. Забравете за латинското Х. Това е буквата Н на български език. Повторете заедно с мен. Норвегия. Норвегия. Следващата буква е Р. Първата ви реакция е да я прочетете като П, нали? Като в Питър. На български буквата се чете Р. Повторете с мен. Ресторант. Ресторант. Това е С. Толкова много прилича на К, като в Кепитъл. Запомнете, на български произнасяме С. Да прочетем заедно. София. София. У. Прилича на Уай. Всеки знае как се произнася този знак в ЕС. Но на български това е У, като университет. Хайде да го прочетем заедно. Университет. Следващата буква е Х. Не се опитвайте да я прочетете като Кс в ксерокс. Няма нищо общо. Тази буква се чете Х. Химия. Хайде заедно. Химия. Спомням си, че съм виждала и още една грешка, която се допуска от хората, свикнали да пишат с латински букви. Когато пишат с печатни букви, българското И все им се изплъзва и се получава Н. Ето ги и двете. Като огледален образ, нали? Просто повторете буквата няколко пъти. И като игра. И. Правило ми е впечатление и друго. Окото на начинаещия българския език трудно различава П и Л. Погледнете колко си приличат. Но запомнете. П. Поле. Л. Липа. А сега да повторим думите с по-трудни букви още веднъж. Виена. Норвегия. Ресторант.
две. Ръкописните букви също искат да им се отдели специално внимание. При тях също наблюдаваме някои специфични грешки. Най-добре е да напишем заедно цялата азбука. Виждала съм изумителни начини за писане на буквите от българската азбука. Все едно да влизаш през малкото прозорче на тавана, когато входната врата е отворена. Ето я буквата А. Нищо особено. Също като в латинската азбука. Б. Вижте къде е опашката на печатното Б и къде е опашката на ръкописното Б. Аз съм свикнала и не ми прави впечатление. Но вие сигурно си задавате въпроса защо е така. Ами, защото така се пише има няма 14 века. В. Нищо особено, само внимавайте с четенето. Виена. Г. Не е сложно, въпреки че буквата е нова за вас. Д. Печатните букви са нови за вас, а ръкописните са направо объркващи. Ще ви разбера, ако се опитвате да прочетете малкото Д като Г, като в гейм. Но запомнете, на български това е Д. Хайде да прочетем няколко пъти думата вода. И ще свикнете. Вода. В буквата Е няма нищо особено. Ж. Просто нова буква. З. Съвсем лесна е. И. Внимание! За малко да прочетете У, нали? На български обаче това е И. Напише. Хайде да напишем и да прочетем история. История. И кратко. Наричаме тази буква И кратко. Винаги ще я срещнете свързана с друга гласна. Тя не може сама да образува сричка. Например, йо, я, е. Правилото за разделяне на срички на думите в българския език е следното. Една сричка съдържа поне една гласна. Ето. Со, фи, я. Три срички. Думата линейка също се разделя на три срички. Ли, ней, ка. И кратко не е отделна гласна. И тя наистина се произнася по-кратко от обикновеното И. Сравнете. История. Майка. К. Лесно е и прилича на латинската буква. Л. Изписва се отдолу нагоре и после пак надолу. М. Няма нищо особено в писането на тази буква. Н. Писането ви е познато, но на главната буква. Обърнете внимание на малката буква Н. Внимавайте, четем Н, а не Х. О. Лесно е. П. Много внимавайте при главната буква. Също така при малката. Много лесно е да объркате малката буква с Н, Н, като в синема. Но запомнете, на български се чете П. Хайде да прочетем няколко пъти думата опера. Опера. Опера е хубава дума. Ето буквата Р. Ето и двете важни букви. П и Р.
забележите, че малката буква Р често се изписва така, подобно на печатната. Никой няма да каже, че това е правилно, но всички го правят, особено след като завършат втори клас. С. Нищо особено при писането, само внимавайте при четене. Това е С, не К, като в сок. Сок. Т. Главното Т е много лесно, но много внимавайте с малката буква. Вижте колко много прилича на латинското М. Направо е същата. Но на български това е ръкописно изписаната буква Т. Стотинка. Стотинка. У. В писането няма нищо особено. Само още веднъж да припомним, че това не е И, а е У, като в университет. Ф. Писането на тази буква е доста красиво. Фосфор. Х. Не е трудно, като в хубав. Х. Ц. Ръкописната буква е като И с опашка. Произнасяте едновременно Т и С. Ц. Като в думата цар. Цар. Ч. Като в чичо. Ч. Ш. Ето това е голямо и малко Ш. Като в думата шише. Шише. Щ. В ръкопис Ш и Щ се различават отлично. В печатен шрифт могат да се объркат една с друга. Щ като в штъркел. Ъ или Е голям. Ъ като в ъгъл. Изписваме отгоре надолу. Ъгъл. Р малък. Пропускаме главната буква. Няма нито една дума, която да започва с Р малък. Вижте буквата в думичката сьомга. Сьомга. Ю. Отново изписваме отгоре надолу. Юг. Юг. Ето и последната буква Я, като ястие. Това беше цялата българска азбука, написана с ръкописни букви. Едно време в училище пишехме задължително тънки и дебели линии в буквите. Беше наистина красиво. Много красиво.